Здравейте! Дойде време за рейнджа, който ви обещах, че ще направим епизодче за него. Така, преди нова година ми звъни клиента, стържи ми нещо отзад. И аз му казвам, докарай колата и той е добре, ще я докарам. Да, кога ще я докара? Докара 3 седмици след като ми се е обадил първия път. Как и да е? Подготвили сме нещата, дигната е колата, аз ще снимам сега и ще оставя нещата на колегата да свали джантата, защото ще дойде много интересна част. Взимам телефона. Дай, колега, искам да демонтираш джантата. Много интересни неща се случват тук с този ренч. Просто това нещо ще видя за втори път, като предният диск го видях в Германия на човек, който си е немец и не вярвах, че немците могат да карат до такова състояние. Но тук нещата са по-критични дори от немски. Така. Готов съм. Така, това е диска. Спирачният диск на Range Rover или по-скоро остатъка от диска. Та, стържило и как вика един колега, нали, тая няма му споменавам името, напусна вика чата. И ми тук, освен чата, диска и той е напуснал нещата. Та, не го правете това. Това направо си е като браснач е станал, толкова го е станил и е останал без накладки и е карал на желязо, че е прорязал диска и е изпаднал. Просто такова нещо за втори път ми се случва, като първия път, ако успея да намеря снимката, мисля, че някъде из телефона трябва да имам свалена, като съм я качвал във Фейсбук, ще ви я кача да видите в Германия за какво става въпрос. Там оребренията на вентилирания диск бяха излезнали всичките, без да има огледало. Вътрешната накладка няма и апарата, т.е. буталото е в външната накладка в момента. Екстра. Там сигурно се вижда. Да, вижда се идеално. Апарата натиска външната накладка, а вътрешната няма. Просто уникално. Датчика е тотал щета. Аз мисля, че съм поръчал датчици. Добре, ето ти го телефона. Та така. Range Rover, Sport и Mivok не се кара така. Хора, поддържите си колите, защото най-малкото, което си возите семейства и така нататък, това за мен е нещо брутално. И не трябва да чакате до последния момент. Това е абсурдно да караш на железа. Едната накладка от вътрешната страна, от към цилиндъра на спирачния апарат, от към буталото, изобщо я няма, изпаднала е и буталото се е опряло във външната накладка, която е останало само в желязото. Това беше от нас. Бъдете живи и здрави. Пожелавам ви един прекрасен и усмихнат ден. До скоро!